Знаех си, че ще дойдеш. Знаех, че ще дойдеш. Върна се на мястото, където веднъж ми обеща, че ще ме обичаш завинаги. Емилио, убий ме. Но не пипай детето. Мислиш ли, че ще посегна на детето? Това ли си помисли? Не. Разбира се, че не. Нали ти е син? Лъжкиня! Ти си една лъжкиня. Той не ми е син. Излъгаме! Постъпи с мен така, както и майка ми. Не съм чудовището, за което всички ме смятате. Излъгаме! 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 Вярвах само на теб. Но ти ме излъга. Излъгаме. Излъгаме. Не исках да се омъжвам за теб, Емилио. Принудиха ме. Не съм те карал да се омъжваш за мен. Не си ми казала, че не искаш да се омъжваш. Обеща да ми бъдеш вярна и да бъдеш майка на децата ми. Направи всичко това за пари. Излъгаме, за да угодиш на майка си. Винаги си била една покварена лъжкиня. Аз? Емилио, ти ме купи. Камила, не мога да повярвам, че ме излъга. Как можа да го сториш? Каза ми, че си бременна с моето дете. Как можа? Как можа да ме лъжиш толкова време? Що за жена си ти? Защо ме остави да тръпна в очакване на раждането на това дете? И ме гледаше как го прегръщам и целувам. Без да знам, че целувам сина на любовника ти. Как можа? Как можа да го допуснеш? Не знаех. Страхувах се от теб, Емилио. Много. Бях ужасена. Мигел Анхел наистина не е твой син. Не разбирам, Камила. Защо единствената жена, която съм обичал, ме измами? Не разбирам. Защо майка ми е отнела правото да бъда баща, когато съм бил едва на 11 години, само за да отмъсти на баща ми? Аз бях невинен. Що за жена си ти? Емилио, моля те, пусни сина ми. Не го наранявай. Майка ми унищожи корените ми. Емилио, моля те, не го наранявай, пусни го. Моля те, моля те. Камила, никога не бих посегнал на сина ти. Въпреки, че е дете на твоя любовник. Защото го обичам. Обичам го, Камила. Обичам го като собствено дете. Видях го как се ражда. Беше до мен всички тези години. Приемам го като свое дете, като свой син. Обаче ще убия теб. Добре, убий ме. Убий ме, но пусни сина ми. Първо доведи любовника си при мен. Не, убий ме. Искам да платя цената за намереното щастие. Няма да предам мъжа, който ме научи, що е истинска любов. Никога, никога, Емилио. Никога. Да вървим! Не мърдай! Не мърдай! Влизаме в къщата! Вътре в къщата! Влизаме!
Моля ви, не стреляйте! Не ни убивайте! Никого няма да убием. Габриел! Мануел! Емилио взе сина ми. Не са в имението, трябва да ги открием. Хайде! Габриел, Емилио е в Паракли с Камила и с сина ти. Какво? Доведи ми онзи идиот. Не ми пука, че ще умреш, но ще убия бащата на сина ти. Не, никога няма да го направя, Емилио. По-добре да умра. Емилио Гаярдо! Предай се! Хората ти вече се предадоха. Сам си! Не искаме отмъщение, а само справедливост. Предстои ти справедлив процес. Предай се! Обречен си. Грешиш. Ти си обреченият. Ти! Кажи на хората си да се махат. Бързо, или тя ще умре. Свалете оръжието. Правете каквото казвам. Но, Габриел, Томас, дай да го убия. Томас, слушай ме какво ти говоря. Отдръпни се. Мръсник! Отстъпете назад. Пусни Камила и детето. Искаше мен? Ето ме. Грешиш. Искам двама ви. Емилио, пусни Камила и детето. Обещавам ти. Обещавам ти, че никой няма да те преследва. Никой няма да ти посегне. Всички да се отдалечат на 50 крачки. Бързо! Бързо! Чухте го! Къде е Мигел Анхел? Вътре. Той е добре, Габриел. Пусни сина ми.